присъедини към нас. Mm-hmm. Истината е, че кара страхотно. Харесва ми. Харесва ми ли чух? Да. Значи харесваш Матео, Рамиро. Бенисио да ти харесва случайно? И защо не? Имам си лична класация на харесваните. На първо място Матео. Очевидно. О, не. Красив, интелигентен, талантлив. На второ място Рамиро. Страхотен канкьор. И на трето Бенисио. Не, моля те, Матео. Ама че гадост. Отдавна спрях да го харесвам. Тогава кой е твой номер едно? Бенисио. Логично. И знам ли, може би Симон? О, Амбър, моля те, колко си скучна. Направо ми е втръснала добронамерената му физиономия. Прилича на пълен загубеняк. Не. В него има нещо, което все още не е разкрил. Но не мисля да задълбавам, защото планирам да се забавлявам и с двамата. Знаеш ли, Симон, според мен си очарован, че имаш повод да сме заедно. Аз си мисля точно обратното. Мисля, че ти си търсиш причина, за да си с мен. Всъщност е удоволствие да карам с теб. Повече, отколкото с някой друг. Пасваме си идеално. Представяш ли си каква двойка щяхме да сме на пързалката? Невероятни, изключителни. Но това няма да се случи. Никога. Не сме от един отбор. Това лесно може да се промени. Стига да исках, но не ме вълнува. Не ти вярвам. Това, което правиш, не винаги е това, което чувстваш. Амбър, забележи, че не лъжа. Говоря истината. Може би за теб е странно, за това пояснявам. Добре, добре, край. Няма нужда да се палиш. Може би не съм бил достатъчно ясен, но сега ще бъда. Аз не си играя с никого и не понасям да разиграват мен. Всъщност мисля, че репетирахме достатъчно. Разучихме стъпките, така че ще си вървя. И в случай, че Бенисио се появи след година, час или когато там реши, ти можеш да му обясниш фигурата. А сега ме извини. Едно е да не можеш, друго да не искаш. Или поне да опиташ. Обичам те. Знаеш колко много те обичам. Да, знам. Но не мога да зарежа всичко. Освен това, мисля, че може да се опитаме да продължим както до сега, защото когато двама души се обичат толкова силно, няма невъзможни неща. Нина, честно казано, не знам дали ще мога. Аз не знам кога ще се върна, а ти категорично не искаш да дойдеш. Това ни пречи, наистина. Какво искаш да кажеш? Не знам, може би за двама ни ще е по-добре да се разделим, за да не се измъчваме. Но, чакай, ти казваш да се разделим? Да се разделим? Да, просто вече не издържам така. Нямаш представа колко ми липсваш. Да, и ти на мен. Тогава защо да си го причиняваме? Ти самата го каза. Ако е речено да сме заедно в даден момент и на дадено място... Да. Бъди спокойна, ще го открием. Да, и аз мисля така. Слушам те и чувствам, че си прав. Но толкова те обичам. И аз много те обичам. Трябва да свършиш нещо много важно. Искам да следиш отблизо Рей. Как може да си помислиш, че забранената връзка е нашата? Не, разбира се. Слушай, Гастон знае, че между нас с теб не може да има абсолютно нищо. Повярвай ми, не се притеснявай. Нямаш нищо общо със случилото се. Но каква е причината тогава? Просто Гастон реши, че ще страдаме много, ако поддържаме връзка от разстояние. Ами ти? Не знам. Понякога чувствата казват едно, разумът друго. Знам само, че така повече ми липсва. Дълго ли сте били заедно? Да, достатъчно, за да разбера, че никога няма да мога да го забравя и че никога няма да обичам друг, колкото Гастон.